Започват новините с мен Боряна Каменова. Добър вечер! България и Румъния ще влязат в Шенген в срок от една година, прогнозираха българският премиер Борисов и румънският му колега Михай Тодосе. БСП и ГЕРБ си размениха нови обвинения за кадруване в енергетиката. Откриха нарушения в две болници след смъртта на пациент. Балканска среща на върха в Евксиноград беляза днешния ден. Българският премиер беше домакин на четиристранната среща с премиерите на Румъния Михай Тодосе, на Гърция Алексис Ципрас и президентът на Сърбия Александър Вучич. Участниците обсъдиха бъдещето на Западните Балкани, развитието на региона, както и присъединяването на Сърбия към Европейския съюз. Мир, стабилност, повишаване на доходите, развитие на общите проекти. Около тези приоритети за бъдещето на Балканския регион се обединиха участниците в четиристранната среща в Евксиноград. Българският премиер Бойко Борисов, румънският му колега Михай Тодосе, гръцкият министър-председател Алексис Ципрас и сръбският президент Александър Вучич. Това са сигнали, които към нашите народи и в Брюксел дават достатъчно ясно да се разбере, че в този регион има отговорни, искащи мир, разбирателство, просперитет, политици, готови да оставят назад това, което пречи, и да се обединяват върху градивните проекти, които да помагат. Благодаря ви още веднъж, че сте тук. Сърбия се намира на пътя на Европа и за това съм благодарен за подкрепата на трите ни съседни страни, за помощта при евроинтеграцията ни. Смятам, че заедно можем да направим много за нашите граждани и техния стандарт. Ще продължим трудните реформи и ще правим всичко възможно да развиваме все по-добри отношения с съседните страни, като допринесем за развитието на региона. Българското председателство ще е балканско председателство по същество. Обсъдихме как да го оползотворим, за да съживим дневния ред от Солун 2003 година, когато беше взето решението за разширяване на Европейския съюз, т.е. да се води разговор по същество относно включването на Западните Балкани в Европейския съюз. По време на българското председателство на Съвета на Европейския съюз ще инициираме среща на върха именно за Западните Балкани. Ние всички сме част от Западните Балкани, които могат да са вход за Европа. Имаме един и същ интерес – и стратегически, и икономически, както и на добро съседство, така че Сърбия да се присъедини към Европейския съюз. Имаме еднакви стратегически интереси за енергийната сигурност и независимост в региона. Много е важна газовата връзка между Сърбия и България и между Сърбия и Румъния. Важно е и четирите държави да действаме като единен партньор и да избегнем единствения доставчик. Следващата подобна среща между лидерите на четирите балкански страни ще се проведе в Белград. По-рано през деня, след четвъртото междуправителствено заседание на България и Румъния, стана ясно, че до една година двете страни ще бъдат приети в Шенген, според прогнозите на румънския премиер Тодосе и на българският министър-председател Борисов. На съвместното заседание бяха подписани спогодби в пет области. Три важни инфраструктурни проекта бяха обявени за приоритетни от премиерите на двете страни. Четвърто междуправителствено заседание на България и Румъния се проведе в двореца Евксиноград. На него бяха подписани важни спогодби за развитието на общи проекти между двете страни. Обсъдена беше и темата за сигурността в региона. Нашата основна линия, по която се движим, България и Румъния, не да е кой е по-голям и по-велик това за Балканите, дето се вика, сме си го забранили като мисъл. Една думичка има. Мир. Една думичка има. Хората живеят спокойно. Очевиден е фактът, че двете държави са остров на безопасност за гражданите. Толерантни сме спрямо малцинствата, религията. Зона, в която може спокойно да дойдеш със семейството си. Нещо, което става рядкост по света. Не само в Европа. Благодаря за гостоприемството. Надявам се на другата среща да имаме баланс, а не програма. В тази връзка двамата премиери коментираха темата за присъединяването на България и Румъния към Шенген. Премиерът Борисов изтъкна, че страната ни е положила големи усилия за гарантиране на сигурността по външната граница на Европейския съюз и това се оценяват всички в Брюксел, тъй като в момента натискът на границата ни е практически нулев. Шенген е политически въпрос, тъй като в Европа има няколко политически партии, които това са пъли като ангажимент към своите избиратели. Да не кажа една.
Надявам се с повече такт, с повече умение, с повече дипломация, не толкова публично, а и те са убедени. Те са убедени, че ние се справяме много по-добре от шенгенски държави, които са външни граници. Що се отнася до Шенген, България и Румъния са осъдени да бъдат заедно. Румъния и България предлагат една от най-безопасните граници в Европейския съюз. Знаете цифрите. Днес беше подписан документ. Максимум до една година ще сме в шенгенското пространство. На заседанието в Ексиноград България и Румъния подписаха 5 важни спогодби за реализацията на общи проекти в областта на инфраструктурата, енергетиката и икономиката. Те ще бъдат оценени от съвместни екипи на Министерството на икономиката и енергетиката на двете страни, след което ще се прецени кои точно да бъдат реализирани. Изграждането на инфраструктура и съответно мостове или хидроенергийни съоръжения, защото двете тези на места се бият. Така че възложихме на министрите на транспорт и енергетиката да ни подготвят и да ни кажат кое от двете ще бъде правен. Защо се спряхме и настояваме за тези три проекта големи? Първият е на Русе. Зни, километрични опашки, пречат и на бизнеса и на туризма. Това е най-краткото място на реката. Най-лесно за изпълнение, 45 км по права линия до Букурещ и съответно ние проектираме в момента Русе, Велико Търново и оттам да стъпиме на Хемус. Разбира се, Никопол Търново-Мегуреле също е изключително приоритетен за двете държави и по темата възлагаме да се направи едно проучване, тъй като там Стара планина е най-висока, колко би струвала за мост и съответно ЖП линия и скоростен път. И разбира се, това, което колегата предлага, тези близо 200 км, които от Констанца, Варна, Бургас, около 200 км магистрала. Премиерът Борисов акцентира върху сериозната работа за диверсификация на енергийните доставки не само по оста север-юг, но развивайки и хоризонталните енергийни връзки. Като ключов елемент той посочи изграждането на газовия хъб Балкан. И още премиерите Борисов и Тодоса откриха новия граничен пункт Кайнарджа-Липница. От 2007 година е в сила междуправителствено споразумение между двете страни за съвместен контрол за преминаване на границата, а откриването на пункта е в изпълнение на българо-румънско споразумение от 2012 година. Проектът е с европейско финансиране от над 6 милиона евро. Останалите теми БСП и ГЕРБ излязоха с нови взаимни обвинения. От Позитано 20 обвиниха Делян Добрев от ГЕРБ, че е кадрувал и в държавното дружество Булгар Трансгаз ЕАД. Те твърдят, че председателят на управителния съвет на Булгар Трансгаз Таня Захариева, както и заместник-председателя на надзорния съвет Владимир Митрушев, заемат постовете си благодарение на Добрев. 2 часа по-късно от ГЕРБ дадоха пресконференция, на която попитаха дали мъжът на Корнелия Нинова не е на заплата в Лукойл и дали дружеството не е спонсорирало кампанията на БСП. Това ли е войната, която президентът Радев обяви на ГЕРБ, попитаха от партията на Борисов. На тази схема, която ще получите след пресконференцията, е отразен модела на управление на въпросното дружество. Българ Трансгаз ЕАД се ръководи от двустепенна организационно-управленска структура. Тя включва надзорен и управителен съвет. Надзорният съвет се ръководи от председател и двама членове. Управителният съвет също се води от председател и двама членове. И веднага бих искал да заостря вашето внимание към личността на заместник-председателя на Надзорния съвет на Булгар Трансгаз, господин Владимир Митрушев. Господин Владимир Митрушев е бивш заместник кмет на община Димитровград. А,
Неговия баща, между другото, е и в момента общински съветник от ГЕРБ. А от думите на господин Добрев, а и от признанията на кмета на общината, стана ясно, че господин Делян Добрев взима всички кадрови решения в Хасковска област. Господин Добрев е председател на областната структура на ГЕРБ Хасково. След разразилата се днес полемика, имам да задам няколко въпроса. Първо, това ли са бек-вокалите на президента? Второ, това ли е битката, която президента отваря срещу ГЕРБ? И ако е така, е редно да зададем няколко въпроси на човека, който е стратег и идеолог на тази битка, госпожа Корнелия Нинова. Първо, къде работи съпруга на госпожа Корнелия Нинова? Вярно ли е, че работи в Лукойл? На каква позиция е съпруга на госпожа Корнелия Нинова в Лукойл? Каква заплата получава? В конфликт на интереси ли е госпожа Корнелия Нинова, чийто съпруг работи в Лукойл, а тя като народен представител гласува закони за горива, пазари, икономика? Спонсорирала ли е Лукойл кампания на госпожа Корнелия Нинова и на БСП? Редно е, когато започнем да говорим по този начин, да получим и ние съответните отговори. Очаквам отговор от госпожа Нинова. Иначе депутатът от ГЕРБ Делян Добрев все пак подаде оставката си, въпреки широката подкрепа, която получи от структурите на ГЕРБ и различни неправителствени организации. След проведена среща на парламентарната група на ГЕРБ стана ясно, че депутатите нямат единно решение дали ще гласуват за или против оставката. Всеки ще гласува по съвест на заседанието утре. Във вторник след обяд депутатът Делян Добрев депозира оставката си в деловодството на Народното събрание, въпреки че ден преди това стотици членове на ГЕРБ от Хасковска област засвидетелстваха подкрепата си към него. Той определи обвиненията на БСП като ченгеджийски похвати и призова Елена Йончева да предостави доказателства за твърденията си срещу него. Приканвам Йончева в следващите 24 часа или с тия нейните диаганки да извади имена, фирми, икономически групировки, пари, кой какви пари е вземал, кой какви пари е давал, или да ми се извини. Освен част от, вероятно, тази война, която някой се опитва да гони, да води срещу нас, и то виждате с какви методи, с какви способи, с какви ченгиджийски похвати, защото в моята история имаше добре скалъпени малки истини, които да изглеждат на зрителите по един ужасен начин. Депутатите от ГЕРБ не взеха единно решение дали ще гласуват за или против оставката на Добрев, съобщи председателят на парламентарната група на ГЕРБ Цветан Цветанов. И пред журналистите той отново засвидетелства подкрепата на партията към Добрев. Народните представители имат самочувствието, че могат да отстояват принципна позиция. Те казаха, че това е несправедливо и няма човек, който да срещнем и на улицата, да каже, че това не е политическа интрига, която завъртяха БСП. От тази гледна точка аз бях длъжен днес на група да изслушам абсолютно всички тези, които искаха да вземат отношение. Делян Добрев възнамерява да остане областен координатор на ГЕРБ в Хасково, след като гражданите му засвидетелстваха подкрепата си. Той обаче е категоричен, че иска да напусне поста си като народен представител. Нарушения в две болници бяха открити от Здравното министерство след смъртта на 74-годишния пациент в София. Оказва се, че в продължение на часове не е имало кой да го реанимира. Нарушение в две болници констатира проверка на Изпълнителната агенция медицински одит, разпоредена от Здравното министерство след смъртта на 74-годишен мъж в столицата. Спас Добрев почина, след като спешният екип дошъл с закъснение, а в Пирогов отказали да го приемат. Резултатите от проверката отчитат, че екипът на спешна помощ в София се е забавил, а причина за това е кадровия дефицит. И това, което може да се промени, е да се напълни състава. Защото няма желаещи да работят при тези тежки, кошмарни условия, при това заплащане, въпреки че започна поетапно повишаване на заплащането, вие знаете, от 1-2 години, но продължава да бъде непривлекателно място за работа.
ако не се лъжа, по разчети само за София са необходими 30 екипа. А в този ден, виждате, са били 12. Ако ви прави впечатление и друго, в по-подробния доклад, че адреса, обаждането веднага е идентифицирано като код червено. По стандарт до 8 минути трябва да пристигне линейката. Тя пристига след час и 20 минути. Това е действителността. Нарушението в Пирогов е, че пациентът не е регистриран в информационната система изобщо като постъпил, не са му извършени преглед и изследвания и устно е насочен към друго лечебно заведение. Другото нарушение е констатирано при проверката на болница Свети Иван Рилски, която по-рано е пуснала мъжа за домашно лечение без да е подписана декларация за информирано съгласие. Той е постъпил за рутинно кръвопреливане, както е правил много пъти преди това. И след като са проведени две кръвопреливания, постигнат е един приличен хемоглобин, той е пожелал да се тръгне. Това не е отразено документално коректно. Това е нарушението. Не е нещо, кой знае какво. Поради тези нередности ще бъдат образувани административно-наказателни производства, информират от Здравното министерство. Проверка беше извършена също в Александровска болница, където е прехвърлен мъжът и където в последствие умира. Но там нарушения не са констатирани. Обща стачка парализира Каталуния. След провеждането на кървавия референдум за независимост на областта в неделя и ожесточените сблъсъци между полицаи и граждани, регионалните синдикати призоваха за масови демонстрации. В резултат бяха блокирани пътни участъци, а в стачните действия се включиха училища, болници и противопожарните служби. В момента виждате кадри на живо. Обща стачка парализира Испанската автономна област Каталуния. Тя беше свикана по призив на синдикатите и работническите организации в региона. Причината е полицейското насилие по време на референдума за независимост на областта, който се проведе в неделя. Демонстрантите блокираха пътни участъци, а демонстрациите бяха предвидени за различни части в областта. Работа спряха служители на градския транспорт, някои училища, болници и пожарни. В стачните действия се включи дори футболният отбор на Барселона. Имах късмет и чаках 5 минути, докато обикновено чакам 3. Стачката не успя да развали програмата ми. Закусих в 8:30 и излязох 15 минути по-рано от обикновено. Стигнах на спирката и минута след това дойде влакът. Сутринта не беше проблем, но ситуацията може да е съвсем различна на връщане. Метрото в Барселона обяви, че ще спре работа през по-голямата част от деня, с изключение на пиковите часове, когато влаковете ще се движат на 25% от обичайния си график. Сблъсъците между полицаи и граждани по време на вота в неделя предизвикаха широк отзвук както в Испания, така и в международен план. По данни на каталунските здравни власти, над 890 цивилни са получили лекарска помощ по време на размириците, като повечето били тежко пострадали. Междувременно Испанското министерство на вътрешните работи съобщи, че над 430 служители на Националната полиция и Гражданската гвардия също са получили наранявания и околозвания по време на размириците. Долната камера на френския парламент одобри решително новия закон за борба срещу тероризма. Законът беше одобрен с внушително мнозинство, въпреки критиката, че ще подкопае гражданските свободи. Вотът идва два дни след като нападател хладнокръвно уби две жени с нож на ЖП гарата в Марсилия. Убиецът беше застрелян от военния за нападението отговорност отново пое групировката Ислямска държава. Според правителството, текстът на законопроекта е устойчив отговор на устойчива заплаха. Новият закон цели да въведе в френското право някои мерки от извънредното положение, прието от предишното правителство след атентатите на 13 ноември 2015 година. Извънредното положение, което дава на властите изключителни правомощия, трябваше да е само временна мярка, но беше удължено 6 пъти заради атентати и нестихваща заплаха от тероризъм. Сред най-спорните разпоредби е безконтролно поставяне под домашен арест на заподозрени. Предвижда се да бъдат разширени и възможностите за проверки на самоличността. Това ще бъде възможно в районите около гарите, както и в радиус от 20 км около пристанища и летища.
Григор Димитров успя да се справи, макар и доста трудно, с босненеца Дамир Джумхур в матч от първия кръг на турнира от серията ATP 500 в Пекин. Националният ни отбор по футбол направи първа тренировка преди световната квалификация с Франция, а Христо Стоичков взе отношение за референдума в Каталуния. Това са акцентите в спортната емисия, която започва след малко. Така се разделяме. Хубава вечер от екипа ни.